А, може на цигара, извинявай. Според господин, може ли се отдалечите? Ето човекът от театъра поиска една цигара на полицията, на полицая. Извинявайте, защо полицай не ви дава цигара? Ами и понеже няма. Ебете, подаряваме ги, раздаваме ги. Да, ето човекът видя ли? Още не съм. Да. Десна, мой брат. Десна. Здравейте, какво е станало? Здравейте. Полиция виждаме тук нещо. Еми нормално е, полицайите си са органи на реда. Какво да се случи? При вас какво е? Еми нищо не, да стоим на фонтана и обичам моята любов. Аз обичам съни. Да, това е съни. Санчес. Ама, имате да. Ли сватба? Еми не направихме, също не имам пари. Ама така ще направим чеченска сватба. Другия път с... по-шивите автомати. Идете на този футболен клуб Спартак Варна, че това се получава. А добре, а защо дойде полицията? Тя при вас ли е полицията? Откъде знам? А вие при тях ли идвате на сигнал или за какво? Не знам, не помня, трябвам бях. Кой ви се обаде? Колко проправяваш, бъде? Аз съм чухметаше бусър. Проверяй, проверяй. Моля? Моля да запазите спокойствие. Уважавам вашата работа. Ти когато си с маска, това означава, че няма да заражи другите. Къде си багажа, защото погледни попадам в фронтал? Не подаваме, нищо не подаваме, може. Просто, чакай. Ние ги подаряваме, да ги подаряваме, раздаваме ги. Има проблем. Да, паднало е без диска, вятър го и духа. Гадна е вятър. Гадна е вятър и това. Ето, какво се оказа, вие годеж празнувате тук, а те ви викат, а те ви викат полиция какво сте? Те са господа, майпред. Ти ческа сватба не си ли виждал? Е, сега едно, други. Имам една че класа електрикова зелена и сега ще не с фенерите отгоре. Където го купрето, водата ми е гледал. Яко спре! Добре, да ти сватба. Здравейте, здрасти, как си? Много добре. Здравей! Че съм? А, какъв е проблема сега? Аз бих че с вас. Боле! С тримата, а тръгваме си. Чакайте, чакайте, вие приятели. Вие госта сватбата ли? Кой ще изгодеш? Ти си изгодеш. Вие се изгодили? Ти изгоде. Те се изгодяват. Да. Момчето е годно да годеш, моля ви се. Аз съм се изгодил преди 1000 и много години. Здравейте, от коя телевизия сте? Кой ще? Дадете се първо. Минче Димитров, Минче. Началото на годежа започва сега. Ама чакайте, вие представете, кажете кой сте викат, какъв го играете, какъв сте? Говори с хората. Искат, с какво се занимавате, кажете? Аз съм от театъра по изкуство. Театъра по изкуство? Пие малко, бъде. Пие малко, бъде. Виждам, че искиш да имаш. И тези колата си. И колата бъде. Майка ли се, единствено пръщата проблема. Добре, вие какво изкуство на... работите? Какво правилно изкуство? Да. Направете нещо, някакъв театър сега пред нас, някаква сценка. Централно. Той от театъра, каза човек. Да. Централно изкуство ли каза? Да. Централно. Централно изкуство, български изкуствен театър, мисля да започвам. Да, вие само ми кажете тук телевизия сте, да, това ще дам интервю. Без въпроси, с въпроси не се разговарям. Правете някаква сценка сега нещо. Да, ще те се изгодили, аз... Вземе бабата. Ай, шептам, ще направим тук. Баба, да ни тук. Хвате, бе. Имаме проблем, правим чешка сватба и трябва комали. Ви си не става. А вие ще участвате ли вие комали? Здравейте! Това е вашата комали. Моля ви, да. Това е вашата комали. Заповедайте. Моля ви. Моля ви. Но вие болни ли сте? Да. Защо има полиция пред театъра? Еми те правят годеш, ще има полиция, не знам. Значи това е много интересен въпрос. Иска да им развалят годежа ли, не знам. Явно по някакъв начин вашето поведение смущавате преминал. Така ли? И трябва да се насрани да върви да мършулек. Човека има годеж какво? Да върви да мършулек, какво прави? Може ли само да спазвате дистанция? Ама вие защо има полиция на годежа? Аз това не мога. Господине, моля ви. Така. Явно с вашето поведение смущавате, така че вие казахте, че сте употребил алкохол, така че ако искате, съберете си нещата, моля. Употребил съм 50 грама водка. По-близо. А това престъпление ли е, че е употребил алкохол? Може ли да не викате? Какво сумира брака преди това? Може ли да не викате? Да не беше лесно на майките, еба! Може на цигара, извинявай. Според господин, може ли се отдалечите? Ето човекът от театъра поиска една цигара на полицията, на полицая. Извинявайте, защо полицай не ви дава цигара? Ами и понеже няма.
А, той не пуши ли? Той не пуши. А, добре. А, поради каква причина искате развалят най-добрия годеш на Вселената? И аз това се чуя, да. Много интересно. А, ето идва един свидетел, може би това е свидетел на брака? И свидетел на брака ли? Той ли свидетел? Ти ли свидетел? Те отпете за кокрана, че от подудава. А, може да върнете документа на човек, да, понеже имат годеш. Да, спа. Ако обичате, нямате отношение към проверка. Това кане на сватбата. Това да ти кажа, че тя е моя адвокат. Ще дойдете ли? Къде е едно? Тук, не ми говорете на Берто, от нас е уважително. А, вас ми ръча Кърт Коми, забите мани богол. Да. Ема, вие сте с маска, той човек иска се от нас отвършно, към вас, но вие сте с маска. Да. Те маските са незаконни. А, ако обичате, няма начин да се преместете се от тук, за да не смущавате. Вас сте да. Всички са с маски. Значи дрес-кодът на сватбата на годежа е маски. Виждате за какво става въпрос. Но вие си червена маска, може би да, си от ЦСКА. Не съм от ЦСКА. Да, не съм от ЦСКА. Това е черна маска, може би... Аз съм от ЦСКА. От ЦСКА. Това е нещата на булката. Те конспирираха. Тихо! И годежа. О, приятели, уважаеми зрители, това е най-интересната сватба, която съм присъствал. Това е годежа си още, нали? Може би сватбата си е още по-интересна. Консумацията на брака преди годежа. А вие преди брака извършихте консумацията? Булката и бащата на булката, да. Това е... Не давайте такива тайни, все пак 18 плюс трябва да сложим. Айде, изчезвам, айде, айде. Какво стана, тръгвате ли? Подготвяйте се сватбата вече. Така, живи, здрави, успех. Беше ми приятно, че бях на годежа. И друго. Една снимка само да си направите така. Една целувка може би за годежа. Разбира се, винаги. Давайте, целува чашата. Я друг кръстиш. Да, ето, това тръгва ли? Още не съм. Да. Десна, много единствена, да. Некога да пазва. Само да не пресне, че трябва да търсим спасители по плуване. Добре, добре. It's come. Ами, добре, смятам, че с тази целувка можем да завършим своя годежа, а за сватбата ще очакваме покани. Абе, тя гаши болица. Абе, вземи си. Добре, приятели, това беше края на годежа. Чао, беше ни приятно. И полиция имаше на годежа. Беше милиция. Обаждам се с Шабан Шалвич. И викам, тези милиционери, те пусват телефони. Викам, питай ги, бе. И Шабан Шалвич, Бог да го пусва, защото той не се уби, той се уби. Да. В смисъл, много предъвишна, Аркан. И му казвам на господин Морисов, от тука, минаваш, той ще го... бъде президент. Тихо, как президент ще бъде аз, бе? Господин Бойко Борисов. Кой бе? Аз кандидатирам за президент. Сега, да отидем за туша, да отидем за туша и оттам да хвани пътя към Делян и от Делян да хвани път нагоре, да отидем в Сърбия. Аркан го чека, така му кажа. Добре, приключваме с това, беше ни приятно. Чао!